Кое това нещо? Не знам. Това? Пъпълфиш! Майнкрафт ще ти вземе. Пъпълфиш! Може да се пираня. Това е скат. Къде видя пираня, бе? И сега се връщаме, тъй като не може сега. Да. Къде видя рак? Да, вече го послушам. И здравейте хора, аз съм много грозен, нека да започваме. Да, видяхме те. Аз съм Радиошчо и продължаваме влога. Нека да видим къде е пеперудата му нас сега. Пеперудата не участва явно, защото не е ровно. Ние сме тук и виждаме най-яките неща. Това са торове бръмбари. Това са торове бръмбари. И по-малко как не говорим. Най-яките неща в този музей. Сам да кажа, че това е природонаучния музей, тъй че... Да, това са най-яките парти. Има и гасеници, които са на мен. Аз отзад да дам, че е ще има ли? Учи си учи. Ето, да видите, това са доста неща на този музей. Виждате, както виждате, има много неща, не могат да се изгледат. Човек се скачи. Има хубави рисунки, има хубави неща, има гъбки. Обаче на тази картина има нещо грозно. Аз. Вече картината е хубава. Софи? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, 11. Не мога да ги записна, защото сме едно и е прекалено старо. И да, как сте? Ние сме добре. Пишете отдолу в коментарите. Ние сме на въпроси. Ние сме на гледам ботанка. Хора, може и влога да свърши до тук, но това е проблем. Хора, абонирайте се за канала на брат ми. Той се казва Томата-09H. Ай, чао! Не, вярно, моят канал се казва Радиошчо и се абонирайте за него. И абонирайте се за мен. Всеки петък ще качвам, всяка неделя и всеки петък ще качвам по един блог. Трудните стълби бяха много трудни. Моят приятел, който е част от влога, иска да каже нещо, но никога не е свършил. Антони има Леон от Полстар, само за бъдеще. Това е Леон. Видяхте Леон. Има бомбардило крокодило. Да, има и бомбардило крокодило. Може да видим Том Сахур, който съществува в училището. Има бомбини гузини. Да, има и бомбини гузини. В училището има Том Сахур. Да не говоря, че не бомбини гузини. Има даже и по-плохо. И как сте? Аз съм много грозен, нека да започваме. Започна отдавна. Ти сме пъгали. Това ще го покали личен народи. Едни и същи роди. Гузини, бомбардило, крокодило. Всички брейн родове деца ще случи ги казвам. И тум Сахур. Тралалеро, тралала. Бомбардило, крокодило. И най-яките на света. И се абонирайте за Радиошчо. И той показва. Много ви благодаря.
Не благодаря на моята приятелка, която сложи това чудо. Този е много лош човек. Каквото и да ви е казвам ви. Моля ви се, Това е най-лошото видео на света. Не е вярно. Абонирайте се за канала ми. Аз никога няма да се абонирам за твоя канал. Защото е много як. И чао! Чао! Чек, футка.